Мистер Торскай, now you are 41. Господин Торскай, сега сте на 41, но въпреки това от навършване на пълнолетието си, вие се занимавате с политика. Какво ви подтикна към това? Мисля, че е напълно естествено всеки да се стреми да защити собствената си страна и собствената си култура. Когато бях тинейджър, осъзнах, че хората в Унгария дори не са чували за мирния договор с Трианон и последиците от него. Те също не знаеха, че Унгария е била много по-голяма преди Трианонския договор, а милиони унгарски сънародници са били окупирани от Румъния, Сърбия и Чехословакия. Чувствах, че трябва да направя нещо за собствената си страна, за моите унгарци, за унгарците, които бяха победени и заробени в Румъния и Сърбия. И това беше първата причина, поради която започнах да се занимавам с политика и от тогава видях, че все още има много свободно пространство, което трябва да бъде запълнено, защото в Унгария няма реално представяне на чисти и искрени национални интереси. В периода от 2016 до 2018 година бяхте член на движението Jobbik. Какво ви накара да създадете партията Наша Родина? В момента в Унгария политическата ситуация е много интересна и тя беше много интересна още от 90-те години. В Унгария либералната Фидес стана национална партия, а комунистите станаха така наречените демократи. А националната радикална дясна партия Jobbik се превърна в лява и либерална партия. Единствената причина за това бе Габор Вона, който беше президент на партията и който искаше да стане министър-председател на всяка цена. И цената беше да продаде душата си, както той самият каза веднъж. Той стана политическа проститутка. В Jobbik съм от самото и основаване. Бях вице-президент на партията и по това време водих много битки с Вона Габор. Имаше само 22 гласа разлика на измамните и фалшифицирани избори за президент на партията. Ето защо сега не съм президент на Jobbik. След това бях изключен от Jobbik и трябваше да открием нова партия с хората, които ме последваха. Ние продължаваме да изпълняваме първоначалните цели на Jobbik. Основната идеология на нейния първоначален мироглед. Същите, каквито бяхме и преди. Работя в политико-обществения живот повече от 20 години и въобще не съм променил мислите си, нито мирогледа си. Аз все още съм лидер на Патриотична национална партия. Ние не се занимаваме с политика, защото искаме лек живот и много пари. И не трябва винаги да гледаме какъв е мирогледа на хората. Ние трябва да отворим очите на хората, които поради липса на информация не мислят в правилната посока. Особено по важни теми. Трябва да променим неговия начин на мислене. И аз правя това повече от 20 години. Как хората в Унгария възприемат национализма и по-конкретно вашите идеи? Занимавам се с организирането на граждански инициативи. Заедно с моите другари сме организирали национални фестивали, като участниците често са били над 10 000. И тези страхотни фестивали и концерти са променили мисленето на много унгарци. Или, например, с идеята ми за граничната охрана и граничната ограда успях да променя дори мисленето на унгарското правителство. Горд съм от факта, че все повече унгарци мислят като нация, отхвърляйки глобализацията и колонизацията. Все повече хора отхвърлят опитите за изкореняване на европейските нации. Най-важното е, че можем да насочим мисленето им в правилната посока. Като кмет на Шотхалон, вие предложихте правителството да построи граница с Сърбия. Какъв беше ефектът от построяването и за Унгария? Граничната ограда имаше перфектен ефект, защото тя спря масовата миграция. Много е важно да се каже, че когато бях избран за кмет на Шотхалон през декември 2013 година, трябваше да се сблъскам с факта, че през 2014-2015 стотици хиляди нелегални мигранти преминаха през територията на Шотхалон. Тук имаме огромна земеделска земя. Площадя е 122 квадратни километра. Нашата държавна граница с Сърбия е с дължина 22 км. Това е най-големият граничен участък на унгарско-сръбската граница. И най-големият натиск от миграция към Европейския съюз беше в Шотхалон през 2015 година. През 2015 година имахме само 5 охранители, които бяха местни полицейски служители, организирани от моето кметство. Тогава някои местни хора и моите колеги трябваше да защитават границата от десетки хиляди мигранти. Това беше доста апокалиптична ситуация. След година и половина борба,
Успях да убедя правителството за построяването на граничната ограда и да отворя очите на милиони унгарски хора. Качихме снимки и видеоклипове на това, което се случва на границата. Само няколко човека се бореха с огромната вълна от мигранти. В резултат на това, унгарското правителство прие моята идея и построи тази ограда. Това беше най-голямото постижение в живота ми. И аз бях в много странна ситуация. Бях заместник-председател на Йобик, но оградата беше построена от правителството на Фидес. За мен каузата на нацията е най-важната и ние направихме добро за Унгария. Ще отида по-далеч. Ние направихме добро и за Европа, спирайки миграцията тук. Проблемът е, че мигрантите продължават да навлизат към Европа през Италия и през Хърватия. Хърватországон керестюл Европаба, тахат много шокът кел мег тенник. Като част от настоящия парламент, какви са отношенията ви, както с управляващите от партия Фидес, така и с останалите партии? Както казах преди, най-важното за мен е това, което е добро за унгарския народ. И на второ място, какво е добро за Европа и за европейските народи? Напълно сме съгласни с Фидес, че трябва да се борим с незаконната миграция, както и с финансираните от Сорос неправителствени организации. За тези неща ние подкрепяме Фидес. Може да подкрепим стъпките в посока суверенните нации в Европа в рамките на Европейския съюз. Но има и много неща, за които не сме съгласни с Фидес. Ние не сме съгласни с отношението към проблема с циганите. Не сме съгласни, например, с факта, че правителството на Фидес позволява да се проведе гей парад. Ние бяхме единствените, които протестираха срещу това. Има много въпроси, с които не сме съгласни с Фидес. Имаме ужесточена опозиция по тези въпроси. Ние подкрепяме Фидес за нещата, които са добри за Унгария и за Европа. Какво е мнението ви за членството на Унгария в Европейския съюз и в НАТО? Мисля, че в тази глобализация, която по-настоящем засяга европейските нации, ние сме свързани един с друг. Нациите, по-малките нации, като Унгария и България, трябва да работят заедно. Все пак великите сили, като Съединените американски щати или Китай, са навсякъде. Необходимо е икономическо сътрудничество в Европа между европейските нации, което може да ни защити в този глобализиран свят. Европейският съюз обаче не говори за това в момента. Прави точно обратното, тъй като сега Европейският съюз действа като политическа диктатура. Запазвайки икономическите различия между западните държави, членки на Европейския съюз и държавите членки, които по-късно се присъединиха към Съюза, като Унгария и България. Така че те се интересуват от експлоатацията на нашите страни. Нуждаят се от работещи унгарци или българи в Западна Европа. Но нека да кажем, че те приеха у дома си цигани престъпници. Мисля, че е необходимо да имаме съвсем друг Европейски съюз, защото се нуждаем от европейско сътрудничество. Преди всичко икономическо сътрудничество, което балансира неравенствата в икономическо отношение. В политически смисъл трябва да запазим суверенитета на държавите членки. Що се отнася до НАТО? По-настоящем съюза очевидно е само в интерес на американците, за сметка на интересите на европейските страни и нации, включително и тези на Унгария и България. Само преди няколко дни в столицата ви се проведе гей парад. Какво е мнението ви за подобен вид демонстрация и каква бе реакцията на партия Наша Родина? Ние сме единствената партия в Унгария, която дори настояваше за забрана на гей парадите. Ние сме привърженици на традиционните семейства и, разбира се, традиционното възприемане на нормалността. Семейството може да се основава единствено на връзката между мъж и жена и децата, родени от тази връзка. Очевидно, хомосексуалността не води до раждане на деца. Ние мислим, че всеки прави онова, което има между четири стени. Те имат всички права да правят това, но не могат да дадат живот на дете. Това не е въпрос на закон. Не може да бъде уредено със закон. Това може да се реши само от Бог и биологията. През 2018 година Европейският парламент подкрепи криминалната процедура на санкции срещу Унгария. Тогава лидерът на Атака Волен Сидеров лично се застъпи за вашата страна с писмо до българския премиер Бойко Борисов. Това направиха мнозинството от българските евродепутати. Получи ли тази българска подкрепа отзвук сред унгарските политици, медии и общество?
В Унгария ще ви кажа честно, че медиите не отразяват адекватно това. Ние, които ежедневно следим политическите събития, видяхме това. Това отново беше ситуация, в която трябваше да застанем в името на Унгария, независимо от другите партии. Благодаря ви, че правите също в България. Унгария, ще мектатек, аз ми налим късеник. Отразяват ли адекватно унгарските медии активността на вашата партия? Ще ви кажа защо ви питам. Защото лидерът на Атака, Волен Сидеров, създаде телевизия Алфа именно заради медийното затъмнение и цензура в България. Получавате ли адекватно медийно отразяване? Разбира се, ние се опитваме да намерим своето медийно пространство, но през последните седмици и месеци ние сме хванати и цензурирани от Фейсбук. Напоследък Фейсбук лишава националистическите сили в Европа от възможността да използват социалните мрежи. Ние виждаме, че Фейсбук и Марк Цукърбърг се контролират, например, от Макрон. Те се срещат редовно в Париж, където Макрон казва какви партии и какви политици не желая да вижда във Фейсбук. След това тези политици и публични фигури биват блокирани във Фейсбук. Аз имам една от най-големите политически страници във Фейсбук. Имам 207 000 последователи. Без обосновка и разумно обяснение, Фейсбук просто изтри моята страница. Седмица преди европейските избори. И това беше ясна намеса в изборите. Затова аз осъждам Фейсбук и призовавам за създаването на парламентарна комисия за подобни въпроси. Така виждаме цензурата на национално настроените обществени фигури, партии и политици навсякъде по света. От тази гледна точка нашата ситуация е сходна. Затова мислим да създадем и наша собствена медия. Какво е нивото на циганската престъпност в Унгария и как се справяте с нея? Където има голяма циганска популация, обикновено има и значителна престъпност. Мога да кажа и, че престъпността е културна традиция на циганите. Ако отидете в затвор в Унгария, ще видите, че повечето затворници са цигани, въпреки че процентът на цигани в Унгария е под 10%. Ние говорим за много голям, сериозен проблем. През последните години, благодарение на отворените граници на Европейския съюз, мафията от цигански групи се увеличи значително. Проституция, трафик на наркотици и други престъпни форми се изнасят извън Унгария от унгарски цигани. Те вървят също като българските или румънските цигани и извършват престъпления в Холандия, Германия, Австрия. Затова голяма част от парите се концентрират в техни ръце и те стават много по-опасни и организирани. И масата от цигани не желаят да се интегрират. Те не са в състояние да се интегрират нито в унгарската, нито в която и да било друга европейска общност. В България голяма част от циганското население е ползвано от политиците за купуване на гласове. В Унгария съществува ли подобен проблем? Ние имаме напълно същия проблем. На практика всички партии са заедно с Фидес и посткомунистическите партии. С изключение на наша родина. Всички смятат циганите за лесни и ефтини гласове за купуване. Всички те ги транспортират за гласуване на големи тълпи и много организирани. Какво мислите за абортите? Ще заявя, че ние сме единствената партия в Унгария, която отхвърля аборта. Ние казваме, че минималното действие на тези майки, които се подготвят за това жестоко действие, е поне преди аборта да чуят сърцебиенето на плода. Когато взимат такова решение, те трябва да са наясно, че това не е дентална интервенция, а заличаване на един човешки живот. Може ли няколко блиц въпроса? За или против задължителното изучаване на религия в училище? В Унгария сегашното правителство счита такова образование за незадължително. За щастие, Унгария е в основата си християнска страна и моето желание е да си остане такава. Аз мисля, че е нужно вероучение в училищата, но то трябва да почива на християнски ценности. В края на краищата, Унгария е християнска страна. За или против Истанбулската конвенция?
Първо и преди всичко, ние се нуждаем от споразумения, които регулират суверенитета на държавите членки на Европейския съюз, които могат да засилят европейските интереси. Истанбулската конвенция не е типична конвенция. Ние се нуждаем от споразумения между силите в Европа. Как живеят хората в Ашот Халом? Те живеят по същия начин, както в другите околности на Унгария. За щастие, с спирането на мигрантите, ние може да възстановим правния и обществен ред в Ашот Халом. В общи линии селските райони са много по-бедни от Будапеща, защото цялата концентрация на населението е в Будапеща. В същото време, за пример, в Ашот Халом почти напълно успях да премахна престъпността. Самият аз, точно преди да дойдете, залових румънски цигани в парка, които бяха пристигнали с конска каруца. Ние ежедневно обръщаме внимание на обществената безопасност. Може да сме малко по-бедни, но хората са по-сигурни в Ашот Халом, отколкото в Будапеща. Пожелайте нещо на зрителите на телевизия Алфа, на партия Атака и на Волен Сидеров. Аз мисля, че България и българите са братя на Унгария. Нашата древна история също има много сходни корени. Нашата средновековна история е много подобна на начина, по който ние сме се борили против Османската империя. След това сме се били заедно във Втората световна война и през 20 век. По един и същи начин, нашите страни са били орязани и осъкътени. Комунистите са нахули по същия начин, както и турците по това време. В момента ние сме в сходно положение. Има цигански имиграционен проблем. Също искаме да защитим европейската култура и граници. Мисля, че унгарските и българските народи са братски. Мисля, че партия Атака и партия Наша Родина са братски партии. Не мога да видя различия в програмите. Те сякаш се отразяват една в друга. С огромно уважение искам да поканя лидера на вашата партия в Ашот Халом. Искам да поканя партийното ръководство на Атака в унгарския парламент, където да се срещнат с нашите депутати. И тук в Ашот Халом мога да ви покажа как селището и граничното укрепление работят. Ez a település, és hogyan működik a határvédelem.